Изсрала съм. Върне, помогни! Къде си? Бързо! Аз съм Джони, стига си ме бъркал с другия приятел. Джони, лайм, помогни! Кома. Ела де! Това е на английски. Кома, запитайки. Идваме. Вики ме. Какво правиш? Не, ужас. Мечтата се сбъдна. Мечтата на Викито. Ади, няма. Ако искате да се самоубиете, просто скочете. И сте мъртви. Чакайте да си хапна шоколадче. Изчакайте малко. Защо ме обима? Или просто помолете приятеля си да ви убие. Някакъв там се казва Мона. Не можеш ли да се казва Кроля или Бола? Ние сме защитници на доброто. Джони, Да, ела на спауна. аз съм на спална. Вътре в спауна. Аз съм вътре в спална. Случайно да ти е нещо така, някак си необичайно нещо да виждаш вътре в него. Да, Ко? има една гигантска дупка. О, още една. И още една. И още една. Ами нещо друго, освен това, тези дупки. Ами покрива падна. Да има нещо в него. Вътре в него. Покрива ли? Не! Самата сграда! Да, ти. С какво? Ами ти избягам. Не съм избягал. То спи Ела на спауна. Ами аз съм на спална. Не си на спауна, аз съм на спауна с един огромен джип вътре. Само си хабя патроните. Добре, телепортница. Охма! Джипа е мой. Така ли? Бай-бай. Точно тази страна реших да изляза. Какъв е то спаун? Целият в огради. Аз съм отгоре. Не за дълго. Охма! Ама аз пак съм отгоре. Пак ли си отгоре? Не. Поне от тук не можеш да ме убиеш. Почти 4 часа е. И ко? Ами аз имам да уча урок. Ами ние най-добре да спираме вече клипчето, защото не знам колко време стана. Ами добре, довиждане от нас и до скоро. Стига си ми, че да ме мил Конрад на.